55 годишен мъж от село Долно Съхране почина след побой. Двамата биячи са задържани в районното управление на полицията в Казанлък за 24 часа. Сигнал за побоя е получен на 9 юни следобед. На място е установено, че възникнал скандал между 55 годишен мъж и двама негови по-млади съселени на 24 и 25 години. Конфликтът прераснал в побоя, пострадалият бил транспортиран в Старозагорската болница, но по пътя починал. Биячите са задържани за едно денонощие. При друг побой, възникнал в Павелбанското село Търничени, отново на 9 юни, тежко е пострадал 50-годишен мъж. Той е приет за лечение в УМБАЛ Стара Загора. Лекарите се борят за живота му. Установен и задържан за срок до 24 часа е побойникът, 31-годишен мъж от Гурково.